представям едно наистина уникално и различно предложение за офис. Напълно подготвен, уникални витрини, изключително светъл, тих кът, множество малки офиси, както и заседателна зала и най-вече простор, възможност всички, които работят тук, да мислят, да са спокойни. И всичко това се намира в Trade House West. Една уникална офис сграда, в която има и фитнес, и аптека, и ресторант, и детски кът. Какво повече може да иска човек от своето работно място? Тишина, спокойствие, простор, светлина и всички тези допълнителни екстри на изключително конкурентна цена и с изключително ниска себестойност за поддръжка. Заповядайте!